Ето, в демонстрационния ми урок, който съм нарекал История на България, и урока, който разработвам, е Българско възраждане. Вече имам презентация по темата, имам един линк към възрожденски творци и имам зададена една домашна работа. За да стане комплекта пълен, ще прибавя един форум и с това един урок от този вид може да придобие вече един съвсем завършен вид. А също така стане въпрос и за какво по-точно може да служи един форум. И така, за да почна да прибавям каквото и да е, трябва да мина отново през познатия ви бутон, включи редактирането. Включваме редактирането, съответно добавяне на дейност или ресурс от това плюсче. И тук трябва да избера съответно форума и дейност. Ето тук се намира форум. Когато го изберете, между другото, тук веднага ви излизат едни пояснения. Интересно да се знае, че има три типа форуми, между които може да избирате. Примерно, стандартен форум, а там всеки от участниците, учител или ученик, може да започва нова дискусия по всяко време. Има и форум, в който всеки студент може да участва само веднъж, т.е. да отвори само една тема за дискусия във форума. И един по-нестандартен форум за въпроси и отговори, в който студентите трябва първо да напишат своето мнение, преди да могат да видят мнението на останалите студенти. Това е интересно, защото учениците няма да могат да се влияят по този начин от отговорите на другите, а към форумите, както тук е написано, могат да се атачват, могат да се прикрепват файлове. Така, аз ще използвам стандартен форум, по-нататък се избира това нещо, форум, добавяне. И тук трябва да напиша темата на форума, примерно, импровизирам, кой е виновен, кой според вас е виновен, кой е виновен. Пред вас за лавенето на Василевски. Малко излезах извън възраждането май. Няма значение, няма да ми гледате съдържанието, по-скоро това го правя за структурата. Така, и тук трябва да опишем някакви инструкции да дадем. Примерно, моля. И така нататък, всеки учител тук би могло да си оформи нещата както трябва. Трябва да бъде, както вече съм казвал, достатъчно ясно, така че да могат те да отговарят. И може би в началото, още когато за първи път ще правят това, така да им се напомня да участват във форума. Дори е възможно да кажете, че те са задължени да участват, примерно, един, да предложат една нова тема за разискване във форума и да отговорят, да участват в предложени теми на двама или трима. Така, ето тук е стандартен форум за общо ползване. Ето тук решите някакъв друг вид форум да правите. От тук може да го изберете. Прикачени файлове някои ви абонират. Абонирани и четене. По принцип всички ученици, когато им се предостави форум, по дефолт са абонирани за него. Т.е. те получават и на имейла си, с който са регистрирани, информация. И така, в тази информация те трябва да... биха могли да не я получават тази информация, ако се отабонират за този, от този форум. Разни други неща, които според мен на този етап са в повече. И завършваме и връщане в курс. Форума ми е готов, той се появи. Ще изключа редактирането, за да видя това, което студентите ще виждат. Ето това вече се получи.
И ако някой иска да участва, студентите точно, учениците точно по този час, по този начин го виждат и трябва просто да кликнат на него. Тук си четат инструкциите, които аз не съм дописал. И за да почнат да работят, добавяне на нова тема. Тук няма нужда да си пишат името, бързо го осъзнават това нещо, а трябва да си напишат с две ключови думи това, за което ще говорят. Примерно, връзките на обувките. Връзките на обувките. Левски. И тук почва да пишат, какво са прочели, примерно, са прочели нещо, какво е станало. Това също е много хумор. Но така или иначе, тук могат да напишат достатъчно дълъг отговор. Ако искат да прикачат някакъв файл, ето от тук, трябва да кликнат, могат да го прикачат този файл. И накрая да пишат, кликнат на изпрати в форум. Така, когато друг ученик влезе и реши да прочете, трябва да кликне по този начин. Чете какви умности е написал другарчето му и отива на отговаряне и може съответно да си даде и своето мнение по същия въпрос. Не съответно да прикачи файл, изпратива форум. Може съответно да създаде и нова дискусия. Само, че трябва да си върне някъде малко по-насам. И да добавя нова тема за обсъждане. Нова тема. Някаква тема. Отговор и така нататък. По този начин се осъществява асинхронното обучение, защото всеки ученик в рамките на деня или дори в рамките на седмицата, примерно ако имате 2 часа наведнъж тази седмица, чак другата седмица ще имате с същия клас, т.е. те могат в продължение на седмицата да влизат, да отговарят, да си противоречат, да се съгласяват, а съответно преподавателя работата му е да анимира този форум и да се намесва в определени моменти, за да насочва разговора в някаква по-правна посока, ако е тръгнал много извън темата. Това е всичко. Не знам дали ще има следващо видео.